Избери аудиострима в нашето приложение БНТ News. Така получаваш достъп навсякъде, за да слушаш ефира на БНТ 1. Свали БНТ News. Врата спасите нас 9 сутринта, аз съм Румен Йовчев. Полицията неутрализира депо за събиране и подпомагане на нелегални мигранти. По време на специализираната акция в постройка към действащо животновъдно стопанство край Карнобатското село Сърнево са открити 6 мигранти, които изчаквали да бъдат отведени до точка в близост до автомагистрала Тракия, откъдето да бъдат извозени до София. Констатирано е, че депото е действало от около месец и е обслужвано от двама български граждани. Те посрещали мигрантите, идващи пеша по предварително зададена локация, давали им подслон, храна и ги подпомагали с дрехи. Двамата са задържани за 24 часа, а в последствие с прокурорско постановление за срок до 72 часа, като им е повдигнато обвинение. Очаквайте подробности. Високата степен на безнаказаност е основната причина за увеличаващия се брой случаи за трафик на мигранти през последните години. Това заяви в студиото на Денес започва бившия заместник вътрешен министър Филип Гунев. По думите му, миналата година е имало най-сериозен миграционен поток след COVID. Много малко, особено полицаи, нали, са осъдени през годините за тази дейност. Много трудно се доказват тия престъпления. Това престъплението се извършва през нощта в гората, често без свидетели. Нали, това да пропуснеш някой или да дадеш информация на някой откъде да мине, ти да не си там, когато той минава. Нали, действително много трудно и свидетелите много често са мигрантите. Продължават специализираните полицейски операции в страната срещу нарушаването на политическите права на гражданите. В момента такава акция тече във Врачанско. Тази сутрин патрули блокираха всички входно-изходни пунктове на Бяла Слатина. Проверките ще продължат и през почивните дни. Проверяват се и частни домове. По разпореждане на главен секретар на МВР, на територията на районно управление Бяла Слатина се провежда специализирана полицейска операция за противодействие на битовата престъпност, контрол на пътното движение, осигуряване добър обществен ред и не на последно място противодействие на престъпления против политическите права на гражданите. Извършваме проверки по домопочастни адреси, по адреси за установяване на вещи предмет на престъпна дейност. От света. Стрелба в център на религиозната организация Свидетели на Йехова в Хамбург. Първоначалната информация е за най-малко 7 убити. За сега не са ясни причините за нападението. Кметът на града определи случилото се като шокиращо. От полицията предполага, че нападателят е действал сам и най-вероятно той е сред убитите. Атаката е станала малко след 21 часа местно време в модерна триетажна сграда, в която се е помещавал религиозният център. Най-малко 5 души са загинали в Лвов при вчерашните руски атаки. Русия извърши най-масираното въздушно нападение срещу Украина от седмици. В Донецкия район сраженията за Бахмут стават все по-ожесточени. Градът е обсаден от руски части от 3 страни. Президентът на Украина увери, че отбраната на Бахмут продължава. Към града се предислоцират допълнителни украински части. Битката за Бахмут започна през юли и вече влезе в историята като най-кървавата от началото на войната в Украина. Всеки ден и двете страни дават много жертви. За Русия градът е важен, за да продължи офанзивата си към другите райони в Донецк. Палестинската организация Хамас пое отговорност за атаката в Тел-Авив, при която бяха ранени 3 души. Силите за сигурност са успели да неутрализират стрелеца. Нападението е станало близо до булевард, блокиран от протестиращи. Вчера в Израел беше обявен ден за съпротива срещу готвената съдебна реформа. Масови протести имаше в много градове. Демонстранти спряха трафика по магистрала край Тел-Авив и се опитаха да блокират района на летището в столицата. Недоволството им е насочено срещу предложението на премиера Бенямин Нетаняху да ограничи правомощията на Върховния съд на Израел. Според Нетаняху така ще бъде постигнат баланс между органите на властта. Опасенията на протестиращите обаче са, че истинските намерения на премиера, срещу когото се води дело за корупция, са да подчини съдебната система. Протестите в Израел продължават от седмици. За сега няма признаци Нетаняху да се откаже от реформата. Връщаме се у нас. Жители на Великотърновското село Ресен се готвят да излязат на протест срещу безводието. Вече 2 години режимът там е целогодишен, а вода има само по няколко часа през деня.
Селото се захранва от местен водоизточник, но дебитът в него е недостатъчен, а заради остарялата водопреносна мрежа загубите по трасето са огромни. Хората са подали десетки жалби и сигнали до отговорните институции, но решаването на проблема се бави. В подобна ситуация са още 5 села в община Велико Търново. Очаква се и техните жители да се присъединят към протеста, който е насрочен за края на другата седмица. По цели нощи сме без вода. Сутрин я пускат за няколко часа в периода от 6 до 10. В момента даже включително и този часови пояс не се спазва. През деня до късно вечер сме без вода. Аз лично съм с малко дете, вече втора година, което е изключително неудобство за нас. Възложили сме предпроектно проучване за търсене на трасе за довеждане до Ресен. Сега, ако си мислят хората, че сме в тоталитарна държава и може да изкараме багерите и да купаем трасето, на момента се лъжат. Тъй като трасетата имат само минуси. Вече имаме две проучени трасета. Във вторник ще уточним кое ще ползваме. Следващата мисия посвета у нас е в 12 на обяд. Още новини ще намерите на сайта ни bntnews.bg. Хубав ден! Избери в БНТ Нюз за кои новини да получаваш нотификация и колко често. И всички важни известия вече са събрани на едно място, за да ги прочетеш в удобно за теб време. Свали БНТ Нюз!